търсим някаква изоставена хижа. Трябва да караме 17 км по ето такъв уникален пътен участък. Абе, брат! Абе, пътя гледай, се отдайте! А нагоре пътя става много по-зле. Тук вече пътя си става доста зле. 50 минути каране по отвратителни чукари. Някакъв песък, тук гаден съм. Мани! Давай бе, давай бе! Щупи го сега. Има ли? Чай, да видим. Има малко, но ще му се долива. Има един маркуч, етос, Дето ни бава майка. дето се е изпраскал. Надяваме се да стигнем до София. Днеска отиваме на ново пътешествие. Тя много хубава. Ваня Алексий. Чакай да. Опа, Рекси, не! И нашето куче ни напусна. В момента се озовахме на някой двор. Гоша ще вандалстваше пак. Купа се обов. Ей, чо? Идем с тебе. 2 дизел отопил. И защо е отопил? Перфектен е за превоз на нелегални мигранти. Вижте, всички ще карате такива S-класи, ако дойдете тук. А за PlayStation нищо не Айде, тук му остави, видяхме го. Това записва ли сега? Чакай, Значи, първи довол! къде на майната са построили моста? Не мога да... У нас на гост, заповядайте. Идваме на гости, да. Стигате, мамо, Добре. давай да става. Пак ли снимка, бе? Не! На всеки километър някакъв нещо продава. Дали ще се събере в колата, си го взем? И сядаме в прасне на киното. Ни спря полиция и... Бах! Коло, кажи какво направих? Загуби ключа. Кой? Ти? Ето, Колата. ето. Сега трябва да идеме. Ваня нагоре. Трябва чак. Ей натам. Ако не е там, ей там трябва. Ей там. Браво. Браво на мен. Ето. Не. Да, остави да работи. Ще работи. Дай го. И отсип. Минаваме през много екстремно място. Гледаме там. Много внимавай. Не, Краси, не. Моля ти се, махай се оттам. Кой ще е първи да превзяваме реката? Ай, събличи се. Не бе, събои се. Айде, бо... Давай бе, Не какво? може да се държаш до това. Аз мога, спокойно. Тя е голяма бе. Оли. Бося, Тук сега ще влизаме. В топ мизерите на България. Гледай какви плочки. Аз такива в нас няма.
Та-да. Да спим на палатки. Да се загубим в гората и да се надяваме да не ни изяде мечка. Ко стана, бе? Това буквално свършва ей тук. Тук ако влезеш с някакви километри на път. 33 минути остават, бе. Остават 33 минути. Пътя свърши. Меро студено. Ама днеска е топъл ден, хубав ден. Или отиваме до това село Гърло, или отиваме на Муса. Току-що видяхме един ловджия с ебати пушката. Между другото и ни каза, че могат да ни застрелят. Всяко ни гръмнат, сега ще е много тъпо. Неко внимание, влизането строго забранено. Къде пак се набутахме? Работихме зона, летяхме зона, екшен план, ами отново да не бъдем разстреляни. Буквално телефона му тук, туп, долу. Звъни, знаеш. Няма телефон. Абе човек няма оттам, ще слизаме надолу, ще го търсим. Добре, а ние как можем да... Да, не, това е опасно. Хора, почва да ме е страх на... Много внимай, брат. Човек. О, господи. Стъпай по няколко пъти, където стъпаш, брат. Моля. Пуснах един камък отгоре му, брат. Ох, помислиш, че бутна телефона, човек. Така че това е на ръба. На ръба е? На ръба е, аз ще го бутна и него. По-добре бутни и него. Знаеш какво? Ако не ти пука, просто го... Бутни и ние ще го го и вземем ще го отдолу. вземем отдолу. Е там. Ма, това ще е по-умно според мен. Да. Защото ако си изтърсиш от това, си малко джиджи, брат. Моля те. Тръгна ли? Къде е телефона? Долу ли? Човек, Да. нищо му няма. Айде! We are the champions, my friend! Сега Шампиони, искам а? по-важното. На тебе Шампиони. нищо да ти няма. Да, сега е много важно как ще следвате там. Аз съм е така. Това е абсолютен филм, брат.